Военните от поделението в Мусачево получават сигнал за химическо заразяване. Целта е да се провери реакцията при подобен род кризисни ситуации. Точно зад мен виждате екипите, които пристигат за да извършат дегазация на района, който е заразен с химическо оръжие. С този флаг се маркира началото на обгазения район. Екипите извършват дегазация на района, прави се обследване, вземат се проби за изследване. Тази тренировка повишава във всяка една степен уменията и навиците на специалистите по ЯХБЗ, именно при изпълнение на основните им задачи, за които те са назначени. Основното им предназначение на батальона е точно това – да може да извършва специална санитарна обработка, радиационно и химическо разузнаване. Учението се развива по фиктивен сценарий, но то е съобразен според мен с геополитическата обстановка в света и в Европа в частност и ние като страна членка на НАТО развиваме нашите техники, тактики и процедури за противодействие на заплаха от тип оръжие за масово унищожение. Въпреки поройния дъжд, който се излива тук на полигона в Мусачево, военнослужащите не се отказват и учението продължава. Тренировката на военните от поделение 42-600 продължава и утре.